Аз съм Страцимир от Карчек. Търсите да закупите автомобил, но не сте сигурни в състоянието му, ние сме тук да ви помогнем. Без да решите те само на снимки и описание, ние предоставяме видеоматериал, за да ви дадем по-добра представа за състоянието на автомобила. В оставащите минути на клипа ще ви представим как протича един наш преглед и какви точно проверки правим. Останете с нас и приятно гледане! Първата стъпка е визуална инспекция, при която оглеждаме автомобила за следи от ръжда, дръскотини, вдлъбнатини и несъответствия в боята. Това ни помага да открием евентуални скрити дефекти или предишни ремонти, които могат да повлияят на състоянието и стойността на колата. Втората проверка, която правим, е инспекция на състоянието на гумите. Оценяваме равномерността на износване, като използваме цифров уред за измерване на дълбочината на грайфера на всяка гума. Ще ви покажем дот маркировката, която указва датата на производство на гумите, както и ще проверим за евентуални повреди или дефекти, които биха могли да повлияят на безопасността и управляемостта на автомобила. Следващата проверка, която извършваме, е на състоянието на антифриза или така наречената охладителна течност на автомобила. Той е от съществено значение за правилната работа на двигателя, като за целта използваме специализиран уред, който измерва границата на замръзване на течността. След проверката на охладителната течност се насочваме към купето на автомобила, за да представим състоянието на интериора, използваните материали и евентуалните следи от износване. Ще проверим също електрониката и функционалността на оборудването, с което разполага автомобилът. За да бъдете напълно информирани, ще ви представим цялата налична документация на автомобила, валидността на застраховка, гражданска отговорност, както информация за винетка, каско и сервизна история, ако са налични. Преди тест-драйва извършваме последна, но не по значение проверка, а именно инспекция на двигателя. Оставяме автомобила с отворен капак за определено време, за да се чуе ясно работата на мотора и да се установи наличието на необичайни шумове, ако има такива. След като преминем всички огледи, като за последно, но не по важност, е тест-драйвът на автомобила. Ще направим тестово шофиране както в градска, така и извънградска среда, за да видим как се справя автомобилът. Ще проследим работата на скоростите, трансмисията, спирачната система и цялостното поведение на автомобила. В градски условия се акцентира върху управляемостта при ниски скорости, ефективността на спирачната система и поведението в по-тежък трафик или при чести спирания и потегляния. От своя страна, тестът в извънградски условия има за цел изпитване на мощността, стабилността и поведението на автомобила при по-високи скорости. Всички проведени тестове са насочени към предоставянето на цялостна и прозрачна картина за състоянието на автомобила. Ще ви бъдем изключително благодарни, ако попълните анкетата под видеото и благодаря за вниманието.